Здравейте! Коледа наближава, пуйки, прасета и всякакви мезета чакат да бъдат приготвени. Затова ние от Вето ще ви помогнем с няколко съвета за лесен избор на фурна. Един от най-важните елементи при избора на фурна, това са програмите. При повечето фурни те са идентични, като при по-високия клас тази програма, наречена 3D въздух, 4D въздух, турбовентилатор, горещ въздух, всичко е едно и също. Тази програма ви позволява готвени едновременно на няколко нива. Баница, мусака, паржоли. При тая програма хомогенно се изпичат и трите ястия, които са във фурната. Това е благодарение на циркулацията на горещ въздух, който се получава вътре. Другото важно нещо при избора на фурна, това е почистването. Най-разпространеният начин е водното почистване. При него слагате една тавичка, пълна с вода, за половин час на 70 градуса, която ви спомага за омекване на мазнините, но така или иначе трябва да сложите ръкавиците, да запретнете ръкави и да почиствате отново. Следващия помощник на готвачите, това са каталитичните панели, които могат да бъдат отстрани или отзади на фурната. При тях не се позволява зацапване на тия страници, но така или иначе отново ще има не до там изцяло извършено почистване, което ни води вече до истинското самопочистване, наречено пиролиза. При него се развива много висока температура, 500 градуса, всички мазнини вътре стават на пепел и съответно поради тая причина нямате абсолютно никакъв ангажимент за последващо почистване. Най-лесно как могат да се разкрият тези фурни? По тяхното уплътнение, което не е обикновено гумено, е такова кевларено, което да издържа на високата температура. При някои фурни има допълнителни екстри, като телескопични водачи, както виждате. Те могат да бъдат допълнителен аксесуар при всеки един модел. В общи линии това са най-важните точки при избора на фурна. Надяваме се да сме ви били полезни. Заповядайте в нашия сайт veto.bg, където има голям избор на такива. До скоро!